Дай си ръката. Ритна. Усети ли? Да. Виж тази. Не, не, ще купим нова. Тази не е използвана. Ще вземем онази червената. Много са скъпи, 1000 лева за една количка. Ще имаме парите. Тази не е употребявана, ай си има поставка за кафе. Това е опасно. Може да залежеш бебето с горещо кафе. Има си и дъждобран. Какъв дъждобран? Най-лоно, с който се завива количката. То ще се задуши вътре. Прав си, никакъв дъждобран. Хората, които правят колички, не им хванават, че бебетата могат да се задушат. Мислиш ли? Шегувам се. Никакъв дъждобран. Като вали, ще го разхождам с чадър. Ти ли ще го разхождаш? Да, докато си на лекции. Няма ли да ходиш на работа? Ще рисувам вкъщи. Ще гледам бебето. Да тръгваме. Сигурна ли си, че не е по-добре да останеш колата? Този разговор вече сме го водили. Добре, ако усетиш нещо, моля ти. Идвам с теб. Ти оти. Маската ли? Не, корема. Развърса ми се връзката.
Утре следобед съм на курса. Не е ли по-хубаво майките да ходят на тези курсове? Не е нужно. Утрешната лекция е за къпане и повиване. Пинка Златарева. Ако имаме късмет, ще я продадем за 1000 лева. Колкото една количка. Завивайки в плата. Добре. Но не забравяй какво си ми обещал. Ей! Не съм забравил. Добре. Друг път няма да правим така. Добре. Имаме нужда от парите. Знам. Други ден на лекцията за масажите. Ще рекламират някакви козметики. Кремове за подсичане и масажно олио. Не е лошо да знам какво точно да купя. Петък е добре и ти да дойдеш, тогава ще е лекцията за кърменето. Добре, ще дойда, що му трябва. Еми хубаво е. Освен ако ти не искаш да усвоиш кърменето вместо мен. А понякога се получават проблеми. Добре и ти да дойдеш, за да чуем заедно всичко. Аз не знам дали ще мога да ти обясня. Ще оставим. Мислих си, че може да наем да те гледачка и ти да продължиш да си работиш. Аз мога да си работя и вкъщи. Ай, не мога да си представя чуж човек да ми пипа бебето. А няма ли ти е скучно да седиш по цял ден вкъщи? На 20 хиляди. Сериозно? По-добре остави. Остави я. Не можеш тук от тъй да продадеш сребро, Масларов. Трябва ти сертификат да докажеш къде го имаш. Ние нищо няма да ви направим. Не се безпокойте. Не изпадайте в паника. Добре, няма. Прибери картината. Добре, може да е звъна на полицията. Не. Като свършите да ми го върнеш. На тази ще ти взема 7-8 хиляди. Остави я. Тази не можеш да я вземеш. Как така не мога? Е така, принадлежи на внука ми. Не пипай, ти казах! Стой там, не мърдай! Моля ти се, направи глупости. Това не е истински пистолет, това е... Добре ли си? Си стой, какъв е това пистолет? Газов. Го взел. За всеки случай. Защо не ми каза? Извинявай. Не можеш да правиш така. Съжалявам, да си сваля маската. Ще си имаме бебе, не искам да ме лъжеш. Ето. Сега те ухапаха. Сега ще трябва да те превържа, човешкото ухапване може да бъде много опасно. Да, особено от някои хора. По-добре се погрижи за него. Добре ли сте? Дишите дълбоко. Не ме духа, сър. Позволете ми да ви помогна, тече кръв. Не. Дайте да погледна. Помогни ми да го вдигнем. Боли ли ви? Малко. Не изглежда сериозно. Трябва да се промия. Имате ли кислородна вода? Она е стая шкафчето зад вратата. Попи му кръвта, за да му влиза в очите.
ли си? Да. Идвам. Промий си раната. Щипе ли? Да. Благодаря. Раната не е голяма, но трябва да се промие. Залепи си лепенка вкъщи, ще го намажем с нещо. Много сте мила за крадец. Благодаря. Кога ще се роди? В края на месеца. Момче или момиче? Момиче. Лошо ли ви е? Не. Е, сега ще ми мине. Дишите дълбоко. Имаш ли нужда от помощ? Не, оправи се с него и да изчезвам. Шкафа до вратата има апарат за кръвно. Моля те, донеси ми. Лошо ли ти? Не, за мен. Внуци ли имате? Защо? Стаята е пълна с играчки. Те са за внука ми. За рождените му дни. Като го видя, ще му ги дам. А той колко е голям? Горе-долу, колкото тебе трябва да е. Като бях малък си мечтах за такъв PlayStation. Остави го, той е на внука ми. А сега има и по-нови. Има, няма, не го пипа, ти казвам. Не се вълнувайте. Колко е? 180 на 100. Високо е. Може би, защото в дома ми са влезли крадци да ме ограбват. Съжалявам. Аз като го видя внука ми и ще му ги дам всичките тези неща. И за какво съм? Надявам се да го видя преди да умра. От колко време не сте се виждали? 20 години. Майка му не ми говори. А имате ли хапче за кръвно? Да, на шкафчето в оная бялата кутийка. И защо дъщеря ти не ти говори? Дълга история. Искаш ли да ми помогне за нещо? За какво? Ще видиш. Айде, ала. Бутай. Чакай. Това е машина на Руб Голдбърг. Сега ще покажа, но само не мога да стигна. Завърти ги тия ръчки. Така и ги подпри. Да. Така ли? Внимавай, да. Да. Ето ви лекарството. А, да. Колко яко. Не пипай. Водата е лекарството, не до машината. Какво каза? Много е яко. Не пипай! За какво служи? За нищо не служи. Извършва абсолютно безмислени движения. Тогава защо я правите? Ще участвам в едно състезание. Но не мога да я наглася. Пуста катастрофа. Ето това топче. Го служи. Ето тук, в този улей. Точно така. Така. Каква катастрофа? Ами, стана преди 20 години. И от тогава всичко се обърка. Сега мисля, че стане.
Какво се обърка? Извинете, исках да кажа, че освен това, че сте в инвалидна количка. Опа! Ме дъщеря ми не ми говори. Вече 20 години. Внука ми за последния път го видях, който беше на 4. Кой знае колко е пораснал, няма да го позная. Да пробваме, а? Хайде. Супер. Супер, супер, ама не падна където трябва. Ще го премести малко. А защо дъщеря ви не ви говори? Абе ти, не си ли много любопитна? Съжалявам, не исках да... Защото в катастрофата загинаха мъже и малкото и момиченце. И тя обвинява вас. Ага. Мисли, че аз съм Карл. Хайде, да опитаме пак. Пускай. Много яко, нали? А кой караш? Мъжи. Но тя не вярва. Абе, стари истории, що да ми обръща внимание. Али да я пуснем още веднъж за последно. Аз тук съм сложил топчето. През предната врата. Момичето е бременно все пак. Дадете се на 112, ако се почувствате по-зле. Или ако дойдат да ме оберат. Не, чакай. Вземи картината на сребро. Това е сертификатът. Но... Подарък за бебето. Благодаря. Няма защо. Никога не съм е харесал тая картина. Благодаря. Как се казваше момиченцето? Момиченцето загинало в катастрофата. Ани. Името й беше Ани. Довиждаме.
Внукът му се казва Филип. Mm-hmm. Като теб. Като мен. И сестрата на този Филип се е казвала Ани. Mm-hmm. Като твоята. Като моята. Защо не му харесва? Хубаво е. Нямам идея. Мислиш ли да му кажеш? Няма да е днеска. Както решиш. Хайде да тръгваме. Карай към болницата, защото ще си имаме бебе.